Условията в планините не са подходящи за туризъм. Затова предупреждават от Планинската спасителна служба. Защо? Ще ни каже сега Антон Чавдаров, който освен всичко това днес празнува имен ден. Тони, честит имен ден, да ти е живо и здраво името и само с хубаво да го чуваш. Благодаря ти. Наистина е прекрасно, когато името ти на неговия празник се споменава от самата Лорен Джова. Но да преминем все пак към по-важното, може би, днес. Не за всички, но условията в планината, Любо Джолев ще ни каже от спасителния отряд в Разлог, какви са в момента? Подходящи ли са или не съвсем? Ами, в момента условията в високата част на планината не са много подходящи за туризъм. Поради ред причини. Последните 10 дена времето е много динамично, много променливо. Както снеговалежа, силните ветрове, минусовите температури, всичките тези неща са предпоставка да бъдем много внимателни. Да преценяваме какви маршрути ще избираме в планината, да сме отговорни. Защото на места, когато тръгваме от ниската част, пътеката е суха. В следващия момент влажна, последващия момент вече е лед, а нагоре във високото има места снегонавявания, които са от по метър, метър и половина. И така наречените козирки, видях снимки в социалните мрежи. Да, най-вече в от подветрената част има огромни козирки, които се образуват, което също е много рисково и опасно за екстремните хора, които вече така напоследък са завладени от селфитата и красивите гледки. Човек си мисли, че пътя продължава напред, стъпва, то се оказва козирка. Да. Чупи се козирката. И се получават инцидентите. Така че най-правилното е, като решим да предприемеме разходка в планината, да преди това да се информираме за маршрута, за времето, да прецениме подходящата екипировка. Тя обаче трябва да е много, много тежка и силна тази екипировка, при положение, че условията са такива и ни трябва всичко общо взето, тръгнем ли във високата част. Ами да, значи в момента ни трябват и котки, и пикел, и снегоходки, и лиски. И сили. Най-вече да бъдем подготвени и да следваме само маркираните зимни маршрути. Да не се отклоняваме нито метър в страни, защото всеко едно отклонение може да бъде фатално. Планината тя унася с гледки, с красиви пейзажи, човек. За това ли се отклоняват най-вече или? Ами да, да. Значи, по принцип, това е една от причините, които карат хората да излязнат отвън, извън маркировката, да си направят хубава снимка, да погледнат малко по-отблизо, така да го наречеме. И лавина опасно ли е в момента? Имате ли наблюдения? Падат ли лавини? Като има сняг, винаги има опасност. Знаем така аксиомата. Да, има ли склон и сняг, лавина може да падне всеки един момент. Така че отдолу в момента има една основа, която е твърда. Сега новия сняг, който наваля преди ден-два. В момента е студено времето, минусови са температурите и все още е стабилно, но при една рязка промяна на температурата не е изключено за лавини. Ние сме на прохода, предел тук сняг няма, но да кажем за скиорите, за сноубордистите, че високо в планината на скипистите сняг има. Да, скипистите са обработени, условията са идеални за момента, така че да се наслаждаваме на това, което ни предоставя планината, да можем да бъдем доволни и щастливи. Консумирайте от планината с мярка, както се казва, за да бъде наистина денят ви високо в планината, хубав и с щастлив край. Благодарим ти много, Тони, и весел празник да имаш. Важна информация беше това за всички любители на зимните спортове. Подходящи са условията, добре е положението. До кога обаче с оглед на метеорологичните условия ще научим точно в този момент от синоптика от Националния институт по метеорология и хидрология. Мариана Петрова, прощавайте. Попова, прощавайте. Госпожо Попова, здравейте. Госпожо Попова, здравейте. Здравейте.
Какво ни очаква? Предстои едно доста променливо време. Тези дни, днес, утре и в петък ще бъде доста топло. Почти без валежи, с слаби валежи през утрешния ден, но предстои рязко застудяване и валежи от сняг, които ще са значителни в събота. Температурите ще се понижат с повече от 10 градуса. За кратко време ще бъде и много ветровито. Впоследствие ще има 2-3 дни, в които пък валежите ще спрат, но минималните температури ще са доста ниски, отново до около минус 10, минус 15 градуса на места. След това предстои кратко затопляне и от средата на следващата седмица отново застудяване, така че доста променливо време. Доста променливо време. Какво можем да кажем за зимните ни курорти обаче? Ще има ли опасности от лавини, сериозни снеговалежи? Връзката ни обаче изобщо не е добра. Чувам си звука обратно от вашата техника. Съжалявам. В планините също се очакват доста валежи през почивните дни, така че хората трябва да имат предвид това. Може би да отбележим, че и утре рано сутринта, тази нощ след полунощ, утре рано сутринта в северозападните райони ще има условия за поледици. Условия за поледици. Това е важна информация за шофьорите. Това е важна информация за шофьорите. Колко време ще продължи това явление? За кратко ще, тъй като през деня температурите ще се повишат. Но все пак рано сутринта, когато и движението е по-интензивно, се очакват такива условия. В неделя се очаква затопляне, ако не се лъжа. Или отново застудяване. Едно от двете. Очакваме рязко застудяване, което ще продължи и през следващите два дни. Благодаря ви много, госпожо Попова, за тази прогноза, която така представихте до края на седмицата. Уважаеми зрители, с това слагаме точка на днешното издание на Твоя ден. Очаквайте ни утре точно в 9. Хубав и спокоен ден, денят ви.